Много благодаря на всички. Просто искам да кажа, че Ваше Височество е войн. Той беше там, бореше се и прави това, което трябва да се направи. И е известен с това. Той е смел човек, той има велика страна. Това е фантастична страна. И те са със Съединените щати от много време. Но бих казал, че много повече, откакто поех поста. Мога да кажа, че те са инвестирали трилиони долари в Съединените щати. И им казвах по-рано на друга среща, че имаме над 19 трилиона долара, които се инвестират в Съединените щати, което е рекорд. И това изгражда фабрики, автомобилни заводи, всичко. Правят неща, които никога не са били правени. Рекордът беше 3%, 3 милиарда долара преди много години с друга държава. И ще надминем 19. Трябва да достигнем 19,3 трилиона долара, така че няма да има нищо подобно. Не знам дали е възможно, не знам дали можеш да направиш по-добре, но искам само да кажа, че отношенията са били изключителни. Той е много уважаван човек. Всички го уважават и уважават неговата страна. И е чест да бъде с вас. Току-що подписахме споразумение с Иран. Тази страна беше много мощен съюзник и добри неща се случват. Корабите започват да се движат сега. Ще отворим всичко напълно. До петък. Корабите започват да се движат добре. Петролът започва да излиза. Цените падат бързо. Фондовият пазар се покачва бързо. Много добри неща се случват. И най-важното, Иран няма да има ядрено оръжие. Така се включих в това. Не можем да позволим това да се случи, така че те няма да имат ядрено оръжие. И освен това бих искал да помоля Ваше Височество да каже няколко думи. И ако желаете, ще отговорим на няколко въпроса. Моля. Наистина е огромно удоволствие, уважаеми господин президент, да бъда тук днес с вас. И бих искал да подчертая, че сме много благодарни, че сте тук с нас и като президент на Съединените щати. Искам дълбоко да благодаря за вашата постоянна подкрепа, за вашата ангажираност към вашите приятели и всички ваши съюзници и да изразя специална благодарност за вашата основна подкрепа по време на 6-седмичната война. Това означава много за нас. И вие ни показахте кой е истинският съюзник. И без вашата постоянна подкрепа и ангажираност, уважаеми господин президент, не само моята страна, но и целият Близък изток щяха да бъдат в съвсем различна и несигурна ситуация днес. Така че наистина е удоволствие да ви видя днес, господин президент, и благодаря ви, че ни отделихте от времето си. И има много неща, за които можем да говорим, за да продължим напред. И двете ни страни. Как можем да направим отношенията си още по-добри? Обожавам това. Благодаря ти, приятелю. Виждаш ли, когато си толкова богат, можеш да говориш толкова дълбо. Просто се чудех дали изобщо някой може да чуе това. Когато си толкова богат, имаш толкова много увереност, че дори не ти се налага да повишаваш гласа си. Той е страхотен. И така, имате ли някакви въпроси? Какво да очакваме от втория етап на дипломатическите преговори? Мисля, че ще се случи горе-долу в срок. И двамата сме били замесени. Мисля, че ще искат да приключат това. Иран иска да приключи това. Те трябва да се върнат към бизнеса. И сега отношенията са нормализирани. Така че, мисля, че ще се случи много бързо. Може да стане бързо, може и да отнеме повече време, но може да стане бързо. Има толкова голям интерес към текста на документа. Защо да не разкрием разговора? Аз ще го направя. А преди това, предпочитах да имаме формална обстановка преди да започнем. Но нямам никакъв проблем с това. Документът е страхотен. Ето го. Какво казва той? Иран никога няма да има ядрено оръжие. Това казва той. Няма да има такова, което да купи или да разработи. Те няма да имат ядрено оръжие. И бих казал, че това е около 99,9% от това, което исках. Защото не можехме да позволим това да се случи. Не можех да позволя това да се случи. Те няма да имат ядрено оръжие. Сега, освен това, проливът ще остане отворен без такса. И ще бъде без такса и след 60 дни, нали? Някой каза, че е без такса за 6. Не, без такса е край на историята. Когато бъде отворен постоянно, ще бъде без такса. Искам да поздравя нашия флот, защото морската блокада беше невероятна. Но всъщност аз не само ще го обявя, а вероятно ще направя и пресконференция и ще ви прочета дума по дума, за да може пресата да отрази това точно. Защото това е много важен документ
И за разлика от Обама, който можеше да унищожи Близкия изток с ужасното СВПД, това е най-лошото споразумение. Това беше път към ядрено оръжие. Моето е бариера срещу ядрено оръжие. Казвам, виждам хора да казват, вече имахме. Той плати цяло състояние, но ние не платихме нищо. Имаше изявление, че ще похарчим $300 милиарда. Не, няма да го направим. Имаме разрешение да влезем и да инвестираме, ако искаме, някой ден в бъдеще. Нямаме никакво задължение, абсолютно никакво. Възможно е Иран в крайна сметка да успее, когато те имат петрол. Но ако бяхме напуснали преди седмица, преди последните две атаки, щеше да отнеме 20 години да се възстанови Иран. Така че, но аз ще прегледам документа с големите медии само след няколко дни. Господин президент, от седмици желаете други нации да се присъединят към Аврамовите споразумения като емирствата. Имаше ли някакви разговори с арабските лидери по този въпрос? Относно какво? Относно Аврамовите споразумения. Така ли е или не? Бих се радвал да ги имам. Това е много напредничав човек. Той беше един от първите, които се включиха и се справи много добре с тях, с целия процес, с Аврамовите споразумения. Не така е. Мисля, че това трябва да се случи. Голямата пречка за Аврамовите споразумения. Имаме първоначалните си страни, много умни страни, всяка от тях. Осъзнаваш, че дори по време на този период на конфликт никой не се отказа. Никой не каза, ще се откажа. Никой. Мисля, че всички те ще се присъединят, към Аврамовите споразумения. Единственият конфликт беше място, наречено Иран. И аз разбирам това, знаете ли. Малко е трудно, когато хората се страхуваха от Иран. Така че, но мисля, че всички те ще започнат да се появяват. Добър въпрос всъщност. Президенте. Какво казвате на републиканци като сенатор Линдзи Греъм, който е скептичен към меморандума за разбирателство? За Линдзи, който е скептичен. Да, почакай Линдзи, той ще има проблеми. Линдзи е добър. Линдзи е добре. Той не е скептичен, той е страхотен. Виж, тази сделка покрива нещо много добре. Ние не плащаме за нищо. Ние не правим нищо. Пазарите сега са по-високи, отколкото когато започнахме. Запомнете това. Фондовият пазар е на 2500 пункта или повече. По-високо, отколкото когато ние... Да, наистина е впечатляващо. Да. Това споразумение е за едно нещо, че Иран никога няма да има ядрено оръжие. Никога, при никакви обстоятелства. Всичко останало е без значение, честно казано. Греъм също каза, че евентуално споразумение с Иран трябва да бъде изпратено в Конгреса за преглед. Бихте ли направили това? Никога не съм мислил за това, но бих го направил. Нямам нищо против. Искам да кажа, знаете демократите, знаете ние ги наричаме демократи, защото са глупави хора. Демократите са. Това, което бих искал да направя, е да изпратя до Конгреса съобщение, че не трябва да одобрявате. И аз ще успея да го прокарам, защото те правят всичко, което кажа, те искат да направят обратното. Това, между другото, не им се получава много добре. Но да, би го направил. Никога не съм мислил за това, но ще го направя. Ще го изпратя в Конгреса. Харесва ми идеята. Ти си сам късметлия. Искам да кажа, кой не би одобрил това. Хайде, нека им позволим да имат ядрено оръжие. Ще кажат, те трябва да имат ядрено оръжие. Ще полудеят. Хареса ми идеята, изпратих я в Конгреса. Добре? Господин президент, информиран ли сте за атаката, за плановете за атака по време на събитието на UFC в Белия дом? Имаше. ФБР устойти атаката. Не съм чувал за това, не. Но гледах. Атаката, която видях, бяха бойците. И той също видя, между другото. Той седеше у дома в своя красив дворец и гледаше това. И те се биха толкова добре, колкото някога съм виждал. Нали? Най-добрите. Най-добрите. Те бяха страхотни. Тази последна битка беше брутална. Вау! И последните две битки бяха добри. Двете битки, да. Всичко беше добре, беше страхотна вечер, беше много различно за Белия дом, но Амар, исках да си там, построихме невероятна арена. Дейна свърши страхотна работа. Ще има ли още един матч до година, господин президент? Не знам. Успяхте да го правите това в продължение на 250 години. Може би още 50, може би 300. Господин президент, обмисляте ли да увеличите санкциите срещу Русия и ще подновите ли съществуващите? Скоро можем да го направим, защото сега петрола тече. Така че ние премахнахме санкциите, защото очевидно не искаме да спираме петрола. Така че сме в позиция да го направим. Скоро. Оставете ги да изтекат. Да, добре, в някакъв момент
Господин президент, имам един въпрос Да. относно държавата. Какъв красив човек. Той от твоята страна ли е? Видя ли? Той оттам ли е? Със сигурност. Не, той е толкова приятен. Моят народ е толкова. Те са толкова злобни. Какъв красив мъж. Събери ги. Внимавай, а? Мога да го сложа във филм още сега. Давай. Господин президент, как можем да гарантираме, че протокът Хормуз ще остане отворен за свободно корабоплаване в бъдеще? Имайте силен президент в Съединените щати. Това е единствения начин да го направим, мисля. Когато се замислите, че имаме всички споразумения, които искате, споразуменията за лоши хора не означават нищо. Вижте, ние бяхме тези, които го блокираха. Те го блокираха. И тогава казахме, ние го блокирахме за тях, така че те не получиха никакъв петрол. Ще трябва да имате, и това важи за много неща, ако имате силен президент в Съединените щати, много добри неща ще се случат, знаете ли. Вие знаете това по-добре от всеки друг, нали? Със сигурност. Знаете го по-добре от всеки друг. Може ли да говорите за плана за обогатения уран в планината? Знаем, хайде. Иран каза, че ще приеме САЩ. Колко конкретни бяха те? Иран ще се оправи. Това, което се случва, е, че в подходящия момент няма никакво бързане. Имаме камери от космоса, които наблюдават. Знаем за всеки, който отива там, а това на практика е почти никой. Бомбардировачите Би-2 удариха обекта. Цялата планина се срути отвътре. Това е труден разкоп. Никой друг не може да го направи освен нас и вероятно Китай. И двамата имаме необходимото оборудване. Не успяваме, бързаме, но ще успеем. И когато го направим, ще унищожим. Това е част от плана. Не искаме да вземем, искаме да унищожим. Имаме достатъчно от това. Какво ви води двамата на вечеря в Версай, Франция, утре вечер? Ами, аз съм почитател на красиви места и щях да си тръгна след обед, но тогава френският президент, който между другото е много приятен човек, ме покани на вечеря във Версай. А Версай не е само по злата. Версай е нещо истинско. Каза, че бих искал да отида. Това просто означава, че ще се прибера по-късно. Всъщност, рано сутрин и така или иначе не спя много. Ще бъда в овалния кабинет, няма да губя никакво време в овалния кабинет. Така че трябва да кажа това. Нашата страна се справя много добре. Като държава се справяме по-добре от всякога. Борсата е във възход. 4.01K, сметките са на рекордни нива, покачват се с 25% и се справяме много добре. И сега ще видите как цените падат. Когато поех поста, цените бяха много високи. Имахме най-лошата инфлация в нашата история. Цените се покачиха. Яйцата и беконът бяха скъпи. Всичко беше скъпо. И първият въпрос, който ми зададоха беше: а какво ще кажете за това, дали хората могат да си позволят тези цени? Дадох пресконференция ден след като поех поста и тези хора попитаха: а какво ще кажете за това, дали хората могат да си позволят тези цени? Казах: аз не съм причинил това, но работя да го намаля. А сега, когато горивото пада доста, както видяхте вчера падна с 6-7 долара, когато горивото пада, както върви горивото, така върви всичко. Винаги съм казвал това, нали? Горивото. Това е страхотен бизнес, защото както върви горивото, така върви всичко. Горивото пада. Сега е около 70 долара за барел и мисля, че ще успеем да го свалим още повече. Когато казвам аз, бях в Айова и имахме големи победи в Айова. И когато си тръгнах, забелязах на бензиностанцията $1,85 за галон. Там бяхме тогава. Обикновено е малко по-скъпо, но видях две бензиностанции $1,85. Имаше и за $1,90 и няколко цента. И знаете ли, ние ще стигнем до тези нива, така че за мен е голяма чест. Много благодаря на всички. Ти си много добър. Много добър.